Ма чекай са, това не е до нас. Това е до ти и там главните. Нещо ми е криво. Хайде, дръж малко това. Чекай само малко да пуща аз времето, оли мора времето, гледам и ги държа. Само да почна. Ало? Па добро, те сега завърна малко дошъл, ама почува. Сега ще почна с второто половина ще малко. Но моментално поради временските услови сме тука кај делегатот и кај докторот. Мораме да се скриеме. И еве сега второто полувреме почнува. 2-1 за Рудар. Но повеќе шанси имаше нашиот Малеш. Само после ти я пишам. Важи. Но сега е сеферски, аз мисля, сега ще трябва. Все е отлично. Да. Leđa! Koko! Bravo, Koko! Bravo! Не, ако ти смета така, може да направим така. Да не... Ама, викам, пръска ли и без чада? Пръска, кане, това е малко... Мога да залепа така нещо. Да мога някаква така да го залепа това, да дъря за това. Имаш соди? Немам. Но сега няма нищо. Абе, не върне сега. Ave Kali!
Kad sad se naredili, sad kaj gleda. Публиката не си оди. Последно коло мора до край. Добро. Само чекайте. Чекайте. Кажи ми, кой четворка влегува? 10, така ли? Добро. Чекай сега малко, излегува. Кой си брои? 18-ка влегува седмица. Останува после Александър и Дену. Добро, а кажи ми, кой да го пишам дека е улезнал на местата на 18 брой? Седмица. Арменски. Аха. Наопак, Григорчо, арменски. Григорий па арменски, яро. Договорено. Ajde, možete vi je, Maleš, ajde! Малко го е тесно това вратива. Добре, 32 минута. Отлично. Само трябва да си трябваш да ти направят суши. Шо ли ти повикам, бе? И? Нека. Абе, това си знаеш, що трябва да има. Трябва да имаш кабина, трябва да има струя в нея, трябва да има все. Браво, браво. Малей, малей.
Празен гол, Мачи добро е. Крив му е дате пас. Мачи добро е, добро. Судията не е вар. Празен гол. Виждаш на гишата. Не. Да. Не смееме, техника не бива. Това не е ни ефтино, сваташ. Техника на вода не бива ич. Не бива. Ай, гиша. Браво. Далеко. Да, да. Ja, sad će izgleda dođe će mnogo jake sa. Може колко има? Може пола сад има ли? Нищо ти бе, да щитиш камерата. Давай, давай. Тръгаш си, това. Ajde. Ej! Ej! Абе, доде му бе! Ама добър, ако добър е. Арно е. Стави го, натам го. Ало? Браво, Янче!
Върне. малку тешки услови. Тука сме под 1-2. сушина, колку толку. 1-2 тако беше на полувреме, тако и уште. Ама слав. Уште пола става. Интересно така ще правят. Вие почанка ли? А па водош? Тук учи рефлекторите. От времето? Няма гледам Светка ще грами. Има 3. Лежат да. Мора да виси. Мора да виси. Не. Иначе. Ходи, Миша. Миша. Браво, Еро. Корна. Корнер. Шипката сме. И лом ме направи до тази страна. Така върне косо. Браво, браво. Tako, ide Mario. Sada ne možeš da ga... Zatvori si. Олсет ли беше? Олсет? Аут. Гол аут. Ходи, Миша. Мале.
Абе, шутни. Добро? Имам дресот от доле десетка на него, да не го пресоблачим. Не, бук се секирам. Само ти ми кажеш. Александър, като него Денис. Добро, кажи ми, кои ти бира кои сега? знам, коя бройка съм. 11 и 25, така ли? Да. Добро, 11 и 25. Мокро бе, мале, аз пък се Па я го позади върне. Като мен ме направи имам тук страната жива вода. Гледай, що ме направи? Защо не оставих лаптопа, аз там бе, това е сега апаратура. А? Лаптоп я имам тук, сега имам. Ама не, лаптопа не ти го върна. Не? Ти го върна онaj. Да. А ти су. Кара малко да се освободи. Там е хлеб. Семи. Хлеб ме направи. Жът. Така е. 11. Судия, дайте, судия. Браво, Ипка, браво. Браво, Ипка. Като сме ги потиснали второ. Да, но няма ефект. Нема, не. Имаше две контри, имаше две шанси, имаше не за гол. Да. Марио и това се имаше. Пази, Кишо! Кишо, бе! Пази! Не спага, бе! Гишата не игра на вест. 20 има, да? Да, 21.
Леле. Ти. Марио! Стори, Марио! Решавайте, решавайте! Наше, наше. Браво, Гиша. Фаул, фаул. Александър и Минук, значи да. Добро. Само кажи ми кои излазат. Тамо после това Да, после. Добро. Кой ќе излезне? игре са центрирана. 13 и... Кой брой Виктор? Кой брой си, Виктор? Даме. Кой брой си? Пет. Добро. Някой, он че излез. Ай. Значи идеме 13 Абе, двата искат добре. и 5. Виктор, айде и дами. Домам. Доста бяй. Значи идеме 72. Ако планираш да даш гол, аз са го дам. Браво. Какво бе осет, бе? Мале, не можеш. Добро сега. Да само там, че го видя, ама туа. То! То Ипка! Има.
majstore! Aha, Ще 15. Янски ovo седмицата долу голев. Бајернски. Дай ga Erol, дай ga. Какво се излачи? Гиша, полека, Гиша. Ajde. По-силно само. По-силно само, добро беше да. Браво, браво. Ajde. Ej, Giša. Aj, Giša! Daj go, Giša! Браво! То мајсторе! Ajde, ajde, vrsti, ajde, oše meni. Dva u kec. Това какво е беше? Седмичка, мисля да. Sedmica je Григорчо. armenski, Gligorču. Добре, добре, това беше. Еве го Григорчо го постигна изедначувачкиот гол за нашиот
Великан фудбалски клуб од Берово Малеш. Сега ќе примаат гостите уште еден, имам осеќај. Коментатор и камерман. Две у едно, да не си го изпуштам. Може да педиме се, знаеш? Да. Имаше да снимам. Ајде да видиме сега што ќе направи. Тука е Мишовски, но не е успешно. Сега во напад тргнуваат екипата на Рудар од Пробишти. И браво за голманот, типката, по кој знае кој пат спасува гол. По-конкретни се Малеш во второто полувреме. Видовме добра игра и од двете екипи сепак Малеш е подобар второ полувреме. Толку крај. Кабе да не го. Нема. 3 блока на првиот. Бори ги шајде. Кабе шутнија бе. Шутнија бе силно бе, утепе го на голо бе, де. Мале. Шо убава акција беше. Мале. Кад се светка па? Браво, и терено не баш многу. Да. Еве, уште еднаш Ипката одбранува со прекрасна парада. Одбранува гол. Да видиме сега што ќе направат гостите од Пробишти. Не верувам дека нешто ќе направат, но да видиме. Мале. Чисто малко. Сепак Ипката има среќа овој пат. Пас? Да. Ајде Мишовски напред. Оди. Добро е. Дали ќе стигнува. Димитар, да.
Браво! To majstori! Da. To majstori! Ajde, još 6 minuti. Nema ni 6. Bravo, dečki, bravo! Победа да се завърши сезоната. Vi ste našite heroji, ajde samo taka, dečki, ajde, ušte 2 gola do kraja, ima vreme. Male. Мале шlepce има, да? Da, da. Pa повтема кола за да. Тебе сега малко избунети. Но Добре. Картон. сега го заслужува жълт картон. Остар старт. Топка сега да го гледам. Не беше. Ой. Евро. Значи 2 укец, еле? Да. 2 укец. 30 коефициент. Браво. 40. 40, да. 3 плюс първо. Така. Айде, избързна. Имаше 3 минути. Има, може и продължение, че има, или няма ли? Има едно. Ти важно си не дело, место sa камерата. Може, аз съм там, че снимам. През мрежата, ама викам не иде, бе, дека оттам, че снимам. Професионалец колко е. Не било така. Аз не чу такви снимки, не ме аресувай. Или некој кога смета оттаму, кога смета Айде, скара, аз още ден. Така, се прави, не? Пази. Чекай. Гиша, на линия, полека. Дай ми я сам си, Гиша. Саме, Димитър, саме. Леже мала. Гиша! Леже, вот. Вот. Мирно, Давид, мирно. То, майстори! Ало. Браво, дечки! Браво, дечки! Браво, дечки! Вие сте наши герои! Браво, майстори! Честитки, браво, супер. Петка утакмица, много убава, най-убава.